Значи наляхме 500 мл прясно топло мляко, добавихме 125 мл топла хладка вода, сложихме една чайна лъжичка захар, сложихме 2 пакетчета суха мая, 14 грама общо. И сега бъркаме и чакаме 10-15 минутки. След това прибавяме 2 яйца. Прибавихме 2 яйца. Добавяме 125 мл студено крабе масло. Бъркаме до освояването на маслото. Добавяме една чайна лъжица сол. И 2 супени лъжици захар. Аз съм малко повече. Може би 2,5-3. Едно пакетче ванилена захар. Разбъркваме много добре. Аз си имам миксчерче, което бърка. Нали, мами? Измори ли са? Айде, мама ще снимем. След като сме го разбъркали добре, добавяме 1 кг брашно. Аз ще бъркам. Защото трябва да е с средна консистенция. Не много меко, не много еластично. Видите го ще скърпа, за да бъде отбие обема си за час и половина. Ето вече удвоеното место. Разточваме си го така с помощта на една чаша.